Треперушко. Това беше се зависване. Давай, айде, идвай. Добре, добре. Двоен полет. Фанах. Един отгоре, друг отдолу. Палкото можеш да казваш отгоре на по-големо. Еми так ти изби рибата, врачи, с тая птица. Не съм. На добри пайпера съм виждал, ама... Ей, како ги на кревата. Дай му пак така газ да види Жоро какво стана. Гледай, Жоро, сега. Яо, како ги на кревата. Оп! Леко ще бутнем големата птица. Ето долу ме тук около колите. Лека, Ева!